Само преди няколко дни видяхме един от депутатите на ППДБ с едни жестове, в които остана впечатление, че шмърка някакви субстанции по време на заседание. Той го е пял и друг път това нещо, че нищо евтино не се шмърка тук. Но пък сега за пореден път наблюдаваме и чуваме един човек с съмнителна лична хигиена, миришеш периодично на алкохол, да крещи неадекватно и да вие като... Айде, няма да ставам циничен за какво, но не е нормално да имаме толкова рано сутрин пияни народни представители, пък други другирани. Затова моля да помислите над възможността да въведем контрол за, с дрегер и за наркотици, като ще направим конкретното предложение. Това ще е всеки един депутат да си го поеме като разход, но не е адекватно лицето Манол Пейков да влиза пиян, а пък някой друг другиран в залата и да крещи толкова неадекватно. Отделно, че и не къпано отново.